Хайде сега да кажем, Господи Исусе, аз ти благодаря за Твоята благодат, за Твоята милост, за Твоята кръв. Чрез Твоята кръв съм спасен. Чрез Твоята кръв съм развързан от властта на Сатана. Дявола няма власт над мен. Поради кръвта на Исус аз съм свободен от дявола. Смъртта няма власт над мен. Поради кръвта на Исус Господ ме развърза от веригите на Сатана, от веригите на смъртта. Благодаря ти, Господи, че ти ме освободи от властта на Сатана и ме пресели в царството на Божия Син. Благодаря ти, Господи. Сега всяка сатанинска верига да бъде разкъсана върху мен и моя дом. В името на Исус. Аз се отричам от дявола. Отричам се от смъртта. В името на Исус. Раздвижи рамото, някой получай целина на рамото. Раздвижи рамото в името на Исус. Отричам се от дявола. Отричам се от смъртта. В името на Исус. Разкъсвам веригите. В името на Исус. Аз ти благодаря, Боже, за святата кръв. Чрез кръвта на Исус. Аз съм изкупен от проклятието на закона. Аз съм изкупен чрез кръвта на Исус. И нека всяко проклятие върху мен и моето семейство да бъде разрушено в името на Исус. Наследствени проклятия да бъдат разрушени. Клетви, чародейства, магии да бъдат разрушени. Отричам се от врачки, гледачки, баячки, ходене по ходжи, курбани. В името на Исус аз се отричам, покайвам се, изповядвам греховете и в името на Исус освободи ни, Боже, мен и моя дом. Освободи ме, Боже, мен и моя дом. В името на Исуса. Освободи ни от всяко дело на Сатана. Нека да бъдат разрушени проклятията и да бъдем свободни. В името на Исус аз ти благодаря, че ти си ни изцелил с раните на Исус. Ние сме изцелени с раните на Исус. Ние сме свободни. Благодаря ти, Господи. Той взе на себе си нашите болести, понесе нашите немощи. С неговите рани ние сме изцелени. Благодаря ти. В името на Исус. Аз ти благодаря, Господи, че ти си ни освободил от демоните и тяхната власт. В името на Исус ние се отричаме от демоните и заповядваме на всеки демон. Вън от мен! Вън от дома ми! Вън от децата ми! В името на Исус! Зли духове! Вън! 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 Вън в името на Исус! Всички зли духове да напускат в името на Исус! Демони да напуснат в името на Исус! Вън! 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 Да бъдат разрушени веригите. Нека седне тази жена тук, защото нещо става с нея. Да бъдат разрушени веригите в името на Исуса. Благодарим ти, Господи. Сложи на болното място ръката си и кажи в името на Исус. Ти болест
Аз ти заповядвам, излез всичките. Аз ти заповядвам болест, излез от мен, вън, в името на Исус. Корените на болестите да изсъхнат, да се изкоренят в името на Исус. Служи ръка на болното място. Нека кажем огън! Святия Дух е огън! Святия Дух е огън! Святия Дух е огън! Святия Дух е огън! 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 Огън от небето! В името на Исус извикваме огън от небето! Нека кажем кръвта на Исус ни развързва. Кръвта на Исус ни освобождава. Кръвта на Исус ни оправдава. Кръвта на Исус ни прощава. Прилагаме кръвта. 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 Кръвта в името на Исус. Нека дигнем ръце и кажем: Господи, изпълвай ни със Святия Дух и с огън. Святия Дух и огън. Святия Дух и огън. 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 Огън в името на Исус. Всяка една крепост да рухне в името на Исус. Крепости в ума да рухнат в името на Исус. Крепости от неверие. Крепости от заблуда. Вън! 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 В името на Исус. Всяка една крепост в тялото ми. Крепост от болест. Да рухне в името на Исус. Да рухне в името на Исус. Всяка една крепост от болест да рухне в името на Исус. Всеки зъл корен в тялото ми да бъде изкоренен в името на Исус. Всеки един корен на болест да бъде изкоренен в името на Исус. Благодарим ти, Боже, нека дигнем ръце, слава на Бога, да кажем алелуя. Нека да кажем всяка зависимост от телефони, интернет да бъде разрушена в името на Исус. Всяка зависимост от социални мрежи да бъде разрушена в името на Исус. Върху децата да бъдат свободни децата.